полуостров Бодрум е естествено заобиколен от плажове. От компактния плаж на Гюмбет до тихи скрити заливи. На този красив полуостров на Егейско море ще се намери плаж за всеки. В момента се намираме на хълм, разположен между курорта Гюмбет и град Бодрум, откъдето се разкрива спираща дъха гледка. От едната страна се намира заливът с яхтеното пристанище и крепостта Свети Петър в Бодрум. Долу е пясъчния плаж Бърдъкча, чието название означава чаша. От другата страна на хълма е модерният и оживен курорт Гюмбет и популярен център за водни спортове с неговата плажна ивица дълга около 1 км с едрозърнест пясък. Водата в залива Гюмбет е топла и притка от май до октомври, което превръща курорта в туристически рай. Любопитен факт е, че името на курорта Гюмбет идва от Гюмбе, което означава водна цистерна. В такива водни цистерни миналото местните жители са събирали дъждовна вода през зимата, използвани за напояване през летния период. На върха на хълма, на който се намирам, е интересна туристическа атракция на региона. Това са 7 вятърни мелници, които датират от 18 век. До 70-те години на 20 век те са били в употреба и са били използвани от местните жители за смилане на зърно. Под тях има малко заведение, където посетителите на това красиво място, на този хубав хълм, могат да се освежат с храна, напитки, сок от нар.